27. Тя беше пребледняла, косата й беше на клечки, очите й изглеждаха огромни на слабото и тясно лице. Той забеляза, че тя непрекъснато огъваше дланите си, ноктите й бяха изгризани, а въгълчето на устата й имаше херпес. Знаеше, че Фрида винаги се тревожеше за Саша и си спомни, че след раждането на Итан тя беше изпаднала в следродилна депресия, която не беше отзвучала напълно. Аз просто искам тя да е добре, промълви Саша, притискайки с длани лицето си. Ние всички искаме това. Само влуших положението й. Но беше толкова приятно, когато се появи ненадейно. Дори когато тя самата е в беда, прави така, че хората около нея да се чувстват по-спокойни и по-сигурни. Знаеш ли къде е тя сега? Не. Казах същото и на онази полицайка и това е самата истина. Фрида никога не би ми казала. Опитах се да й се обадя, но тя не отговаря. И нямаш никаква представа. Дори и да имах, не съм сигурна, че бих ви казала. Но нямам. Как изглеждаше тя? Добре. Не беше изплашена. Спокойна. Целеустремена. Вие сам знаете каква може да бъде. Карлсън кимна, той наистина знаеше. Държеше се прекрасно с Итан, но беше и строга. Саша се усмихна на спомена. Ако той се разплачеше, защото много силно иска нещо, Фрида се правеше, че не го чува. Итан непрекъснато пита за нея и за другите деца. Какви други деца? Едновременно с него се грижеше и за две други малки деца. Фрида се е грижила за три деца. Да, знам, трудно е да си го представи човек. Родителите са били близки приятели на Санди, мисля, че Ал е работил заедно с него. Виж ти. Не престана да се очудва Карлсън. Лека усмивка се появи на устните му. Непредсказуема както винаги. Знаеш ли имената им? Ал и Бриджит. Момент. Нека си помисля. Тя сбърчи чело. През името й беше италианско. Белучи. Да, да, точно така. Но не знам неговото фамилно име. Защо? Те биха могли да знаят нещо. Всичко наред ли ще бъде с нея? Карлсън погледна към сплетените й пръсти. В този миг входният звънец иззвъня. Това сигурно е Франк, каза Саша. Дошъл е да върне едни дрехи на Итан. Тя сложи косата си за душите. Карлсън се изправи, когато Франк влезе в стаята. Те се познаваха бегло и не се бяха виждали след раздялата им с Саша, но Франк стисна приятелски ръката му и попита за децата му, като дори ги назова по имена. Двамата си тръгнаха заедно. Да пинем ли по нещо? Предложи Франк, когато излязоха навън. Карлсън погледна часовника си. Все още нямаше 9. Двама мъже, които няма при кого да се приберат, каза Франк. Звучи доста тъжно. Има едно заведение в края на улицата. Карлсън не можа да измисли причина, поради която да откаже. И това също му се стори тъжно. Франк се приближи към масата с две чаши бира и две пакетчета чипс. Гледате ме с вашия изучаващ поглед на детектив, подхвърли той. Карлсън поклати глава. По-скоро се оглеждам във вас като в огледало. Само дето човекът отсреща е малко по-млад и носи много по-хубав костюм. Франко гледа скъпия си костюм на фино рейе и бялата си риза с отворена яка, все едно ги виждаше за пръв път. Днес имах съдебно дело. Това е нещо като униформа. Спечелихте ли делото? Не бих го нарекал победа. Обвинението не представи важна улика, а главният им свидетел не се яви. Съдията нареди на съдебните заседатели да признаят обвиняемия за невинен. Чувал съм, че сте добър адвокат, каза Карлсън. Подозирам, че сега следва едно. Не едно, а и. Франк отвори двете пакетчета с чипс. Не ви разбирам. Отнася се за Фрида. Искам да ви питам нещо. О! Франк лови втренчения поглед на Карлсън. Преди да продължите, предполагам знаете, че известно време и бях много ядосен. Да, чух за това. Обвиних я за раздялата ни с Саша. Той тъжно повдигна рамене. Може би така ми е било по-лесно, отколкото да обвиня себе си. Предполагам, още ли сте и сърдит? Не чак толкова. Винаги е била приятелка на Саша, най-добрата, и е човек, когато би желал да имаш за приятел, нали? Някой, който да е до теб в добро и в лошо. Тя е точно такъв човек, каза Карлсън. Сега разбирам, че тя се е показала като истинска приятелка на Саша. Била е убедена, че Саша трябва да ме напусне. Може би е била права. Въпреки че... Той млъкна и разтри лицето си с длани.
Какво искахте да ме питате във връзка с Фрида? Никога не съм бил съвсем наясно какво да мисля за нещата, които върши. Посещавал съм я в предварителния арест, посещавал съм я в спешното отделение, но този път е нещо различно. Не вярвам, че ще свърши добре. Но както и да свърши, тя ще има нужда от помощ. Тя има приятели, каза Франк. Верни приятели. Но това, от което действително ще има нужда, е добър адвокат. Доколкото знам, тя има адвокат. Да, адвокат, който пледира в по-низши инстанции, Таня Хопкинс. Двете с Фрида имаха известни различия. Франк кимна с глава. Работата на адвоката е да казва истината. Често пъти клиентът не желае да я чуе. Това не се отнася за Фрида. Предполагам, че е така. Именно това е проблемът на Фрида. Тя не иска просто да бъде оневинена. Тя иска да се разкрие истината. Франк се усмихна. Съдебната зала не е място за психотерапия. Там се водят битки, има победители и победени. И така, какво мислите за моето предложение? Франк отпи голяма глътка бира. Не знам. Както ви е известно, полицаите не обичат да ги правят на глупаци. Факт е, че познавах жертвата и че съм бившият партньор на една от най-близките приятелки на заподозряната. Но ще направя всичко, което мога. Просто ме дръжте в течение. Ето, заповядайте. Той извади визитна картичка от портфейла си и я подаде на Карлсън. Ако престане да се укрива и се предаде, с удоволствие ще разговарям с нея. Макар че тя може би няма да иска да говори с мен. Настъпи пауза. Двамата мъже отпиваха от бирата си и си хапваха чипс. Фрида се е грижила за Итан известно време, наруши мълчанието Франк. Да. Вие не знаехте ли? Какво? Разбира се, че не. Саша ми каза едва по-късно, когато полицаите станали подозрителни. Фрида беше преустановила грижите за Итан и си беше тръгнала, а Саша беше съсипана. Ако бях разбрал на време, щях веднага да се обадя в полицията. Аз съм адвокат, за Бога. Щяха да ми отнемат адвокатските права, ако знаех и си бях мълчал. Е, Саша никога не би ми проговорила отново. Въпреки че смятам, че в случая е направила голяма грешка, както и Фрида. Сега в добри отношения ли сте с Саша? Попита Карлсън с известно неудобство. Франк го изгледа втренчено, после зарея поглед на някъде. В добри отношения. Повтори като ехо той. Това звучи по-скоро делово. Как стигнахме до тази нелепа ситуация? Да бъда в добри отношения с жената, която обичах и която е майка на сина ми. Когато срещнах Саша, не можах да повярвам на късмета си. Той говореше за мечтано и сякаш на себе си. Тя е толкова красива и аз изпитах желание да я закрилям. Това е жена, която има нужда някой да бди над нея. Когато живеехме заедно, имаше моменти, в които се чувствах като в кошмар. Сякаш наблюдавах ужасен инцидент, който се случваше бавно, а аз не можех да направя нищо, за да го спра. Понякога си мисля, че се постарах да дам всичко от себе си, но без резултат. Двамата мъже излязоха заедно от заведението. Франк протега ръка за довиждане. Е, какъв е планът ви? Попита той Карлсън. Не знам. Ще чакам. Ще направя каквото мога, за да помогна. А какъв, според вас, е планът на Фрида? Карлсън махна безпомощно с ръка. Знаете ли, през всичките тези години, откакто познавам Фрида, никога не съм знаел какво възнамерява да прави. А след като го направи, много често не разбирам защо го е направила. Влязла е с взлом в складовете. Това е клиниката, в която работи. Защо? Не знам. За нещо, свързано с Санди, но не знам какво точно. Франк сбърчи чело. Проникване с взлом. Излагане дете на риск. Това няма да се хареса в съда, подчерта авторитетно той. Не мисля, че това ще стигне до съда, отвърна Карлсън, тръгвайки към колата си. Нещо ще се случи. Какво ще се случи? Не нарушавате ли първото правило на адвоката? Франк повдигна вежди озадачено. И кое е то? Никога не задавай въпрос, на който не знаеш отговора. Благодаря за питието, Франк. Вече беше капнал от умора, очите го смъдяха, но знаеше, че скоро няма да легне да спи. Не му се прибираше в празния апартамент, където щеше да лежи буден и да се пита къде ли може да е Фрида и как би могъл да я намери. Замисли се за това, което беше казала Саша, и докато вървеше към колата, извади телефона от джоба си и потърси в Google Bridget Bellucci. След по-малко от минута вече имаше имейл адреса й.
Написа и съобщение, в което обясни, че е приятел на Фрида и че ще бъде признателен, ако може да разговаря с нея Ял възможно най-скоро и при пълна поверителност. Почти веднага получи отговор. Защо не още сега? Се казваше в него, като беше посочен адрес. Карлсън погледна часовника си. Беше 10 и 10, а Бриджит Ял живееха в Стокуел. Но той се качи в колата, зададе адреса в навигационната система и потегли. Той рядко беше виждал толкова нехармонична двойка като Бриджит Ял. Тя, тъмнокоса и витална, с матова кожа и италиански маниери. Той, с пясъчно руса коса, тънък и слаб, с суховато чувство за самоирония, чистокръвен англичанин. Карлсън седеше в кухнята и ми пиеше чай. С удоволствие би пинал уиски, но по-късно щеше да шофира, а дълбоката умора, която изпитваше, само щеше да се засили от алкохола. Той още веднъж обясни, че е полицай, но че не беше там като полицай. Даваше си сметка, че когато всичко това приключи, каквото и да означаваше приключи, щеше да му се наложи добре да си помисли какви ги вършеше. Но не сега. Карлсън, така ли? Бриджит го гледаше изучаващо. Да. Затова ли тя се представяше като Карла? Моля. Карлсън. Карла. За пръв път чувам за това. Сигурен съм, че е било просто. Той осъзна, че не може да довърши изречението. Хвана с две ръце чашата с чай и я доближи до устните си. Как можем да ви помогнем? Каза учтиво Ал, сякаш Карлсън беше отишъл там, за да го опътят за някоя улица. Трябва да намеря Фрида. Тя вече не работи за нас. Имате ли представа къде може да е? Не, отвърна Бриджит. Така и не разбрах къде се прибира вечер. Знаех много малко за нея, дори и след като научих коя беше тя в действителност. Разбирам. Наехме я да работи за нас, защото познавахме Санди, казал. Исусе, позволихме и да се грижи за децата ни, мислейки, че е дете гледачка, а тя през цялото време си е правила собствено разследване, докато полицията я издирвала. Факт е, че се справяше доста добре като бавачка, обади се Бриджит. Беше нестандартна. До вчера не знаех каква е била целта й. Ал хвърли към Бриджит поглед, изпълнен упрек и тъга. Мисля, че в даден момент ме е подозирала, че аз съм убиецът. Подозирала и двама ни, поправи го Бриджит. Убедена съм в това. Че сте убили Санди. Да. Защо? Ключовете му бяха у мен. А също и нейните, обясни Бриджит. Защо? Той ми беше оставил комплект от своите ключове, а нейните бяха на същата връзка. Нищо особено. Аз имах мотив, добавял. Карлсън не можа да определи дали беше ядосен или развеселен. Той постъпи некоректно с мен. Имам предвид в професионален план. И Фрида е разбрала за това. Да, разбрала и за доста други неща, отвърнал. На мен тя ми допадаше, каза Бриджит. Защо толкова много искате да я намерите? Защото смятам, че е в опасност. Как така? Мисля, че този, който е убил Санди, сега преследва нея. Не можем да ви бъдем полезни, каза Бриджит. Не знаем къде е. Аз се опитах да й помогна, дадох и имена на жени, с които Санди беше поддържал връзка. Казах и за него всичко, което би могло да й бъде от полза. Какво по-точно? Бриджит поседя мълчаливо край масата няколко мига. Тя не погледна Ал, когато каза на Карлсън, че Санди я доверява лични неща, че е бил зле психически, преди да го убият, че тя се е страхувала да не би той да извърши нещо глупаво. Ал беше шокиран. Искаш да кажеш, че си се страхувала да не се самоубие? Да. И дори не се опита да го споделиш с мен. Това беше тайна, която се отнасяше до него. Дори и след като беше убит. Особено тогава. Защо се е чувствал толкова зле? Попита Карлсън. Смяташе, че е допуснал голяма бъркотия в живота си. Мисля, че се чувстваше виновен заради начина, по който се беше отнесъл с различни жени, наранявайки ги така, както самият той беше наранен. От Фрида ли? Предполагам. И Фрида се е срещнала с тези жени. Да. Кои са те? Знам, че е разговаряла с Вероника Елисън и Бела Фиск, които работят в Кинг Джордж. Също така се е срещнала с предишната бавачка в семейството на сестрата на Санди. Разбирам, но не е открила нищо. Тогава тя вече беше напуснала работата си при нас. Не знам какво е открила. Благодаря. Утре е погребението на Санди. Знам.
Аз ще произнеса слово, а Ал ще прочете стихотворение. Не се страхувай вече от знойното слънце 15. Знаете ли го? Мисля, че съм го чувал на едно погребение. Санди беше изплашен. Знаете ли това? Той ли ви каза? Опитваше се да се свърже с Фрида точно по този повод. Трябваше да ми кажеш, Бриджит, казал. Погледът му беше остър, а лицето бледо. Може би, но не можех да ти кажа. Съжалявам. Но не изглеждаше, че съжалява. Тя погледна Карлсън. Бих искала да можем да ви помогнем. Надявам се, че с нея всичко ще бъде наред. Надявам се, че ще я намерите, преди някой друг да се добере до нея. Той не можа да заспи и се запита дали и Фрида се чувстваше по същия начин, когато излизаше на нейните среднощни разходки. Може би и сега се разхождаше някъде. Опита се да си представи къде би могла да е, какво си мислеше, какво планираше. Утре Санди най-накрая щеше да бъде кремиран. Фрида сигурно знаеше за това. Какво щеше да прави тя, когато в 11 сутринта опечелените се съберат и ковчегът му бъде внесен в параклиса? Семейството, приятелите и колегите му щяха да бъдат там. Полицията щеше да бъде там. Къде щеше да бъде Фрида? 28. Аз ще присъствам на погребалната церемония, каза Хусейн. Вие ще стоите в непосредствена близост. Трима други полицаи ще бъдат в близкия периметър. Тя няма да е там. Брайант си запали цигара и всмукна дълбоко. Длъжни сме да проверим. Тя е наясно, че ще бъдем там и ще се оглеждаме за нея. Това е последното място, на което ще отиде. Колкото повече неща научавам за Фрида Клайн, толкова повече си мисля, че последното място може да бъде първо. Това звучи доста библейско. Какво? О, няма значение. Ще ходите ли? Попита Фрида Оливия, докато пиеха кафе в кухнята. Оливия остави чашата си и се наклони през масата. Клои казва, че не бива да ходим, но аз мисля, че трябва, или поне аз трябва да отида. Въпреки всичко. Добре. Мислех си, че идеята няма да ти хареса. Важно е човек да се сбогува. Клой, обърна се Оливия към дъщеря си, която в същия момент влезе в кухнята. Фрида казва, че трябва да отидем на погребението. Клой погледна към Фрида. Не искаш ли да остана с теб? Не. Но слушай, Оливия, там ще има много хора. Знам. И пресата ще бъде там, нали? Какво мислиш, че трябва да си облека? Нещо черно? Или ще бъде прекалено? Полицията също ще бъде там. Защо? О, разбирам защо. Наистина ли се чувстваш добре? Попита Клой. Тя изглеждаше притеснена. Да, не се безпокой за мен. Рубен си облече летния костюм и светло-синя риза. Той зае на Джозеф едно сако, което му беше възтясно, и Джозеф сложи роза на ревера си, малка бутилка водка и пакет цигари в джоба. Той излъска енергично обувките си и се избръсна грижливо. Мислиш ли, че тя ще дойде? Попита той Рубен. Дори Фрида не би постъпила толкова глупаво. Оливия и Клои тръгнаха от вкъщи в 9:30. Оливия искаше да седне на хубаво място. Тя беше облечена с дълга сива пола и бяла риза без ръкави, а по себе си имаше голямо количество сребърни бижута. Косата й беше прибрана в сложен кок, който вече започваше да се разплита, а ногтите и устните й бяха ярко червени. В последния момент се сети да сложи в чантата си цели шепи от хартиени кърпички. Винаги плача на погребения, дори когато не познавам много добре починалия, особено когато не познавам човека много добре, защото тогава се замисляш за собствения си живот, нали така? Боже, струва ми се, че ще се разплача още сега. И тя се остави Клои да я издърпа през входната врата. Фрида изми използваните съдове от закуската, после се качи горе да си вземе душ и да се облече. Почти нямаше свои дрехи, но Клой и Оливия й бяха дали няколко чифта панталони и разнообразни ризи. Тя си избра най-непретенциозните и най-прохладните, защото денят се очертаваше да бъде горещ. Сложи си слънчевите очила и излезе от къщата. Беше малко преди 10. Разполагаше с достатъчно време. В 11:20 Хусейн вече беше заела позиция в дъното на параклиса и наблюдаваше влизащите опечелени. Веднага разпозна някой от тях, сестрата на Санди, разбира се, Лизи Расън, с съпруга си и малкото им дете, няколко души от университета, които бяха разпитали по време на разследването.
После видя да влизат Рубен Макгил и Джозеф, както и младият мъж от складовете с червеникава коса и рошава прическа, чието име не си спомняше. Той беше облечен с раирани джинси и лилава риза. Една жена, която беше седнала най-отпред, се обърна и им замаха енергично с ръце. Хусейн разпозна и нея, снохата, или по-точно бившата сноха на Фрида, придружена от дъщеря си. Постепенно параклисът се изпълваше с хора, скоро щеше да има място само за правостоящи. Крехка жена и мъж с солидна външност седнаха от другата страна на пътеката. Хусейн разпозна Саша, но не и мъжа до нея. Фрида се изкачи по хълма при Мроуз Хил. Денят беше слънчев и горещ и тя се загледа в зоологическата градина и в многолюдния град, които лежаха в подножието му. Хора си почиваха на тревата, която вече беше пожълтяла от яркото слънце, тази година лятото беше настъпило рано. Фрида събу обувките си и свали тъмните си очила. Беше 11 часът. В момента сигурно внасяха ковчега на Санди в параклиса. Каква музика щеше да свири? Кой щеше да дойде да се прости с него? Фрида си представи пейките с насядали хора в погребалната зала. Тя, която го беше познавала толкова добре, не беше между тях. Вместо това беше дошла тук, където двамата се бяха разхождали толкова често през всички сезони. Това беше нейната прощална церемония, но как щеше да каже с Богом на човека, когато беше обичала толкова много, беше напуснала така внезапно, беше видяла как бива погълнат от дълбоко отчаяние и само разрушителна ярост. Това е прощално събиране на хора от различни религии, никой от които не е готов да каже с Богом на Санди Холанд. Хусейн наблюдаваше сериозните лица на присъстващите. Ковчегът лежеше върху платформата, а Лизи Расън и съпругът и седяха най-отпред. Тя вече ридаеше беззвучно. Хусейн прочете програмата на опелото, Лизи беше предвидена да говори по-късно. Как ли щеше да се справи? И всеки да си го спомня по свой начин. Фрида се отдаде на спомени за Санди. Лентата бавно се превърташе в паметта й. Санди се смее, Санди лежи в леглото, Санди готви за нея, Санди такъв, какъвто изглеждаше, когато тя го беше потърсила след дълъг период на раздяла, на сватбеното тържество на сестра му и начинът, по който я беше погледнал тогава. Санди седи край болничното и легло с огрижено лице. Санди, застанал на прага и, току-що завърнал се от щатите, защото тя най-накрая му беше разказала за нещо, което и се беше случило преди много години. А после Санди разгневен, объркан, наранен, унизен, изпълнен с ревност. Всеки от тези образи беше негов. Едва когато човек умре, многото му превъплъщения се събират в едно цяло. Една възхитителна жена излезе отпред. Името ми е Бриджит, каза тя с ясен глас. Санди беше мой приятел и аз го обичах. Не, обичам го. Това, че е мъртъв, не означава, че си е отишъл от нашите сърца. Обичах го, въпреки че беше сложна личност, както повечето от вас знаят. Искам да ви разкажа за първия път, когато го срещнах. Хусейн слушаше разсеяно думите й, на места съпътствани от одобрителния смях на събралото се множество. Фрида нямаше да се появи. Тя почувства разочарование, тъй като, макар и да съзнаваше, че е абсурдно, се беше надявала, че Фрида ще намери начин да се сбогува с Санди. Някои от опечалените плачеха, повечето от тях тихо, но отпред се чуваше шумно, задушаващо хлипане, което, както се оказа, идваше от Оливия. От другата страна на пътеката Саша беше сложила глава на рамото на мъжа до нея и той я потупваше нежно по гърба. Хусейн недоумяваше къде може да е Карлсън. През цялото време беше почти сигурна, че той ще дойде. В мислите си Фрида каза с Богом на Санди. Каза му, че съжалява за всичко, което се беше случило, и че никога няма да го забрави. Тя затвори очи и почувства лекия бриз по лицето си. Здравей, Фрида. Гласът идваше отзад. За момент тя остана неподвижна, вперила поглед в гледката под хълма. После се обърна. Здравей, Карлсън. Търсих те. Те откъде знаят къде съм? Те не знаят. Аз знам. Как разбра? Знам, че ти и Санди често идвахте тук. Значи освен, че си детектив, можеш да четеш мисли. Може ли да ти правя компания? Нима имам избор. Разбира се. Ако ми кажеш да си тръгна, ще си тръгна. Но моля те, не го прави. Ти не си тук. Тя се усмихна с крива усмивка. В качеството си на полицай. Не. Престъпваш определена граница, Карлсън. Престъпих я още преди известно време.
а на мен все за това ми се сърдеше. Не си мисли, че няма да го направя отново. Добре, можеш да постоиш при мен. Той седна до нея на тревата, свали сакото си и нави ръкавите на ризата си. Веднъж, преди няколко години, ти ме доведе тук. Помолих те да ми разкажеш нещо интересно и ти ми посочи зоологическата градина и каза, че неотдавна лисици проникнали в ограждението на пингвините и убили 20-тина от тях. Мисля, че бяха около 10-тина. Да, вярно. Косата ти не е толкова лоша. Бях малко шокиран, когато за пръв път я видях на видеозаписа. Какъв видеозапис? Този, на който се вижда как проникваш с взлом в складовете. О! Рубен, естествено, го е запазил в тайна от полицията. Съжалявам, че забърках в това и други хора. Имай предвид, че скоро ще те хванат. Знам. Когато те хванат, ще бъде много неприятно. Така е. Впрочем, мисля, че си в опасност. И аз мисля същото. Чувствам, че някой е винаги една крачка пред мен. Как може да си толкова спокойна? Спокойна ли ти изглеждам? Фрида, въпросът е, какво ще правим ти и аз от тук нататък? Тя обърна лице към него и той ловила чистия и поглед. После го докосна леко по ръката с връхчетата на пръстите си. Благодаря ти за това ти и аз. Те поседяха мълчаливо, наблюдавайки извисяващите се многоетажни сгради на фона на синьото небе. Ще се предадеш ли? Попита той накрая. За предпочитане, вместо да те заловят, освен това можем да ти осигурим най-добрата адвокатска защита. Вече правя някои проучвания. Все още не. Сара Хусейн е отговорна и справедлива. Сигурна съм, че е така. Къде живееш сега? Тя само поклати глава. Кажи ми какво да направя, Фрида. Сега, когато те намерих, не можеш просто отново да изчезнеш. Само още няколко дни. Карлсън се загледа напред в леката мъгла над града. Обещай ми нещо. Какво? Че ще се свържеш с мен, независимо дали е ден или нощ, ако имаш нужда от помощта ми. Много мило от твоя страна. Забелязвам, че нищо не обещаваш. Имаш ли мобилен телефон? Изхвърлих го. Ето. Той вдигна сакото си от тревата, извади портфейла си от вътрешния си джоб, отвори го и взе една визитна картичка. Дръж я у себе си. На нея са номерата на всичките ми телефони. А това е номерът на домашния ми телефон. Той написа номера на гърба на визитната картичка. Фрида я взе. Трябва да вървя. Тук се чувствам изложена на чуждите погледи, а и погребалната церемония сигурно е към края си. Карлсън погледна часовника си. Да, вече приключва. Фрида нахлузи обувките си и сложи тъмните си очила. Изправи се и му се усмихна. С Богом, каза тя и направи прощален жест с ръка. Благодаря ти, скъпи приятелю. 29. Когато Карлсън се върна в управлението, Ивет Лонг го очакваше. Тя изглеждаше притеснена. Глен Брайант се обади. Хусейн иска да ви види. Ще й се обадя. Той каза, че е спешно. Добре. Вие къде бяхте? Срещнах се с едно лице. Има ли нещо, което трябва да знам? По-добре е да не знаеш. Също така, мъж на име Уолтер Левин дойде, за да се срещне с вас. Кой е той? Не стана съвсем ясно. Мисля, че е свързан с Министерството на вътрешните работи. Сива коса, очила. Много често казва супер. Нямам никаква представа защо би ме търсил. Той остави визитната си картичка. Ивет посочи към бюрото му. Сега нямам време за това. Карлсън се обади на Хусейн. Разговорът беше много кратък и Ивет го наблюдаваше, докато приключи. Отивам при Хусейн, каза той и забеляза изражението й. Какво има? Държите ме в неведение, отвърна тя. Това е само за твое добро. С нея всичко ще бъде наред, каза Ивет. Независимо как ще приключи тази история. Все още за Хусейн ли говорим? Много добре ме разбрахте, тросна се Ивет. Не го обръщайте на шега. Не съм сигурен, че с нея всичко ще бъде наред. Ами с вас. Ще видим. Докато пътуваше с колата, Карлсън мислеше напрегнато какво би трябвало да каже и какви въпроси трябваше да зададе. Но когато пристигна в полицейския участък, не го отведоха в кабинета на Хусейн. Вместо това, без всякакви обяснения, младата полицайка почука на вратата на една заседателна зала. После я отвори и въведе Карлсън вътре.
Там имаше само двама души. В далечния край на залата, седнали край дългата маса, бяха главен криминален инспектор Хусейн и комисар Крофорд. Значи, такава била работата. Карлсън затвори вратата след себе си и се почувства странно спокоен. Приближи се до масата и седна срещу двамата. Наблизо бяха сложени кана с вода и чаши. Той се пресегна, взе една чаша и я напълни с вода. Погледна въпросително през масата. «Не, благодаря», каза Хусейн. Комисарът не каза нищо. Карлсън забеляза, че едно мускулче потрепва около челюстта му, сякаш той се насилваше да мълчи. Карлсън отпи от чашата, после внимателно я остави на подложка, на която беше изобразен знакът на лондонската полиция. Корона върху звезда. Звезда, която приличаше по-скоро на снежинка. Той се загледа втренчено в знака, сякаш го виждаше за пръв път. «Преди малко се върнах от погребението», каза Хусейн. «Както, предполагам, знаете». «Да». Последва пауза. «Очаквам да кажете нещо», продължи Хусейн. «Какво?» «Нещо от Родана, беше ли там Фрида?» «Естествено, че не е била там. Но имам друг въпрос». «Какъв?» «Вие наистина ли вярвате?» «Не ви разбирам». «Наистина ли, след като живеете с това разследване, вярвате, че доктор Фрида Клайн, дипломиран лекар, практикуващ психотерапевт и за известно време сътрудник на полицията, е убила бившия си приятел, хвърлила е тялото му в Темза, о, и след като го е убила, е сложила на китката му идентификационната си гривна с собственото си име, изписано върху нея? Вярвате ли в това?» Карлсън погледна към комисаря. Той очакваше някаква реакция, въздишка, подигравателно сумтене, но нямаше нищо такова. Само бузите му се бяха зачервили и това беше всичко. Комисарят изглеждаше така, сякаш вече беше взел решение и всичко, казано на тази среща, бяха само празни приказки, които той трябваше да изтърпи. «Не, не вярвам», каза Хусейн. «Разбира се, че вярвате. Ние сме хора, не машини». Хусейн поклати глава. «Все едно, че съм в първата седмица от обучението си в Хендън 16. Тя удари си умрук по масата. Събираш улики, изграждаш обвинение. Ако обвинението не е солидно, Фрида Клайн може да го обори в съда. Това, което не си позволяваш да направиш, е да претупаш нещата. Следваш правилата, съобразяваш се с закона. Била съм в държави, в които полицаите действат според интуицията си или вътрешното си убеждение и изкривяват закона така, че да им е удобен. Не бих искала да живея там. А вие?» «Изграждането на обвинението срещу Фрида Клайн се ръководи от хора, които я мразят. В това обвинение няма нищо лично. Когато ми повериха разследването, почти не бях чувала за нея. На всеки етап, ако вие или някой друг беше представил убедителни факти, бях готова да ги чуя. Но вие не представихте абсолютно нищо». «Не е само това», възрази Карлсън. «Разследването беше фокусирано главно върху Фрида още от самото начало. Ето, това е проблемът. Всички тези приказки, Фрида това, Фрида онова. Все едно защитавате приятел. В полицията не се работи по този начин. Тя не го е извършила. Това е простият факт. Това е същата Фрида Клайн, която сте измъкнали от предварителния арест след нападението и над посетител в един ресторант. Същата Фрида Клайн, която е прерязала гърлото на млада жена. Дори Хал Брадшо никога не е изразявал друго мнение освен това, че е било акт на самозащита. Но самата Фрида Клайн никога не е признала подобно нещо. И дори сега, когато се укрива от полицията, се е забъркала в улична свада. Имате предвид, че се е намесила, за да спаси безпомощен човек?» «Достатъчно», обади се комисар Крофорд. Карлсън познаваше избухливия нрав на Крофорд, който сега говореше удивително спокойно. «Нищо от това, което казвате, няма отношение към темата на разговора, за който сме се събрали. Впрочем, искам да уточня, че главен криминален инспектор Хусейн води това разследване по образцов начин. Не е ли по-добре да изчакаме то да приключи и после да сипем похвали?» В очите на Крофорд блеснаха мълни, той млъкна за няколко секунди и заби поглед в едно листче пред себе си. Намести го леко с една ръка, а когато започна да говори, думите му бяха бавни и отчетливи, като на нотариус, който чете на глас завещание. «Чухме, че си разпитвал хора, които са свързани с разследването. Вярно ли е това? Откъде имате тази информация? Вярно ли е?»
Говорих с няколко души, за които предположих, че могат да ми дадат някои сведения. Главен криминален инспектор Хусейн, упълномощи ли те за това? Не. Ти представи ли доклад? Не. Крофорд взе една химикалка и надраска нещо на листчето. Карлсън видя, че това не бяха бележки, а заврънкулки. Само още един въпрос, продължи Крофорд. Имаш ли контакт с Фрида Клайн? Карлсън си пое дълбоко въздух. Очакваше този момент. След това нямаше да има връщане назад. Да. Хусейн и Крофорд видимо се сепнаха. Но когато Крофорд заговори, тонът му беше все така сдържан. Срещал ли си се с нея? Да. Нека да уточним това. Поддържа ли си връзка с лице, укриващо се от властите, докато срещу него се води полицейско разследване? Не, видях я днес. Информира ли Хусейн за това? В момента я информирам. Предполагам, че не си я арестувал. Карлсън се замисли за момент, а после каза. Никога не съм бил съгласен с решението й. Той направи пауза, търсейки подходящите думи. Да прави собствено разследване. Да прави собствено разследване. Извиси леко глас комисарят. Също така смятам, че в момента живота ти е застрашен от същия човек, който в действителност е извършил убийството. О, ти смяташ това? Да. Ти, разбира се, още сега ще бъдеш временно отстранен от служба и ще ти бъде потърсена дисциплинарна отговорност. Сега, когато имам пълна представа за поведението ти, ще се консултирам за възможността да ти бъде предявено обвинение за криминално престъпление. Не е нужно да ти обяснявам какви са последиците, когато се възпрепятства правосъдието. Карлсън се изправи. Не мога да повярвам, че си направил това, Мал, каза комисарят. На себе си. На колегите си. Карлсън бръкна в джоба си, извади полицейската си значка и я хвърли на масата. Трябваше да го направя по-рано, заяви той, обърна се и излезе от залата. 30. След погребението Клой беше отишла направо в дърводелската работилница. Оливия беше отишла на бдението и вероятно щеше да остане цялата вечер и да си тръгне, след като всички най-близки приятели на Санди си тръгнат. Фрида беше сама в къщата в късния следобед. Тя си направи голяма чаша чай, взе я и излезе в обраслата градина. Знаеше, че започва да става небрежна и даже безразсъдна, сякаш и беше все едно дали се укрива или не. Може би и се щеше да я заловят, да се предаде, да се откаже от всичко, да бъде под контрола на полицията. Слънчевите лъчи си пробиваха път през склоните на дърветата и огряваха лицето й. Тя пиеше чая си и мислеше какво да предприеме по-нататък. Чувстваше, че е стигнала до задънена улица, в собственото си разследване и в поведението си. Беше казала на Карлсън, че и трябва още малко време, но време за какво? Тя самата не знаеше. Накрая влезе вътре, изми чашата си и се качи в спалнята си. Загледа се в малката купчинка нейни вещи и си представи дома си. Всички стаи бяха празни, а котаракът влизаше и излизаше през портичката, която Джозеф му беше измайсторил. На пода беше черната торба за смет, която Санди беше хвърлил по нея, и тя отново извади едно по едно всички неща отвътре. Сгъна синята риза, сивите панталони и плетения пуловер и ги сложи при останалите си дрехи. Остави книгите край леглото, прелисти още веднъж скицника си, взе снимката, която Санди беше направил и която носеше постоянно в портфейла си, и я смачка в ръката си. После взе кухненската престилка, която той беше подарил, с намерението да я даде на Клой да я използва. Изведнъж чу как нещо изтрака слабо в големия джоб. Пъхна ръка, за да види какво имаше там. Погледна в дланта си и за секунда замръзна на мястото си. Нима не го беше осъзнала досега. Нима всичките й усилия, цялото й обикаляне и тършуване, бягството й от властите беше една голяма заблуда, която не й беше позволила да помисли трезво и да види истината. Не можеше да прецени. Разкритието се загнезди в нея, студено и тежко. Навън звуците на летния ден изпълваха въздуха, коли, гласове на хора, смях, музика, вътре цареше пълна тишина. Карлсън се прибра у дома. Започна да обикаля изпразния апартамент. В детската стая той оправи завивките на леглата, сякаш Бела и майки всеки момент щяха да се появят. Излезе в градината си, където слънцето вече светеше ниско на хоризонта и запали цигара. Притвори очи, заслушан в песента на коса, който си беше направил гнездо в гъстите храсти до задната стена. Вече не беше офицер от полицията. Тогава какъв беше?
Кой беше? Той си облече екипа за джогинг, сложи ключа си в един джоб и тръгна да бяга с бързо темпо, изпълнен с желание да се изтощи от умора и да изпразни мозъка си от мисли. Но една мисъл обсеби съзнанието му и той не искаше да се отърве от нея или пък тя не искаше да го напусне. Спря в парка, за да се съсредоточи. Лицето, което беше посетило Мира и Леана, което ги беше заплашило, беше някакъв мъж. Те не бяха успели да го опишат, но същият мъж най-вероятно беше подал информацията на комисара или на Хусейн. Кой би могъл да го стори? Кой би могъл да знае достатъчно за Фрида и за него, за да се свърже с висши полицейски служители с цел да го злепостави, а нея да я извади от играта? Кой ги мразеше толкова много, за да направи това? Някой изпълнен с лична и интимна ненавист? Един образ изникна в съзнанието му и Карлсън не можа да разбере как така не се беше досетил досега. Трябва да беше той. Върна се обратно в къщи ти чешком, толкова бързо, че го заболя от едната страна. След като набързо си взе студен душ, той навлече чифт дънки и стара риза, дрехи, които по нищо не приличаха на онези, които беше носил като главен криминален инспектор. Включи лаптопа си и използва търсачката Google изображения. После принтира една усмихната физиономия. 40 минути по-късно Карлсън почука на входната врата на Мира и Леана. Те не са тук, каза един глас зад гърба му. Той се обърна и видя възрастен мъж в инвалидна количка, с грижливо сгънати и закопчани панталони на мястото на липсващите му крака и малко куче, което се беше свило в скута му. И двете излязоха. Защо ли си беше помислил, че ще са вкъщи и ще го чакат? Имате ли представа кога ще се върнат? Не. Благодаря все пак. Русокосата понякога работи в салона на главната улица. Той е отворен до 7-8 вечерта. Тя може би е там. Салон ли? Попита Карлсън недоумяващо. Фризьорски салон, уточни мъжът, показвайки с пръсти движението на ножица. Само на няколко минути от тук, до цветарския магазин. Благодаря ви. Той се отправи нататък почти тичешком, без да знае защо това му се струваше толкова спешно. През прозореца видя Мира, която стоеше до жена на средна възраст и подстригваше косата й, блъсна вратата и се втурна вътре. Мястото беше тясно, само с две мивки и старомодна каска за сушене в ъгъла, прилична на пчелен кошер. Извинете за безпокойството, приближи се той до Мира. Какво правите тук? Трябва да ви питам нещо. След 10 минути свършвам. Много е важно. Мира потупа извинително жената по рамото и се обърна към Карлсън. Той извади снимката на Хал Брадшо и попита. Това той ли е? Моля. Мъжът, който е разпитвал за Фрида и ви е заплашвал. Той ли беше? Мира взе снимката и сбърчи чело. Не. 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 Сигурна ли сте? Да. Погледнете още веднъж. Не беше той. Бихте ли ми казали къде мога да намеря приятелката ви, за да потвърди? Не беше той, повтори Мира. Тя го погледна мило и добави, съжалявам. Искам да ви помогна. Но не беше той. Карлсън кимна и прибра снимката в джоба си. Беше просто хрумване. Думите му сякаш бяха лишени от смисъл. Изведнъж се почувства безкрайно уморен. Благодаря, каза той и излезе на улицата. Няколко минути вървя без посока, после спря до един чинар и запали цигара. Защо беше толкова разочарован, след като това беше само предположение? Допуши цигарата си и я хвърли на земята. Разни мисли се блъскаха в ума му и той сякаш ги виждаше как прелитат. Сутринта Фрида му беше казала за усещането си, че някой винаги е една крачка пред нея. Същият този някой беше съобщил на Крофорд или на Хусейн за опитите му да й помогне. Карлсън сложи длан на челото си, сякаш да не позволи на мислите си да избягат. После извади телефона от джоба си и написа друго име в Google изображения. Появи се снимка. Да. Фрида стигна пеша до там. Тя не си сложи тъмните очила, защото не я беше грижа дали някой я вижда или я познава. Беше предприела трудно пътешествие, за да стигне до истината и сега, когато я беше открила, не можеше отново да я изгуби, колкото и да й се искаше. Фрида си пое дълбоко въздух и потропа на вратата. Карлсън се върна обратно в салона, хванал здраво мобилния си телефон, все едно снимката щеше да изчезне. Той я показа на Мира, която сушеше косата на клиентката си, и в голямото огледало я видя как кима бавно и утвърдително. Да, каза тя. Да, това е той. Да, сигурна съм. Да. Саша отвори вратата.
Толкова се радвам. Влизай. В антрето Фрида разтвори дланта си. Намерих това. Саша се усмихна. Дървените животни на Итан. Разпилява ги навсякъде. Ще се зарадва, че тези отново са се намерили. Той е горе в стаята си, тъкмо му четях приказка. Може би скоро няма да заспи. Ще дойдеш ли да му пожелаеш лека нощ? Ще се развълнува, че те вижда отново. Не спира да говори за теб. Не точно сега. Но нали не си дошла само за да ми дадеш няколко миниатюрни животни? Точно за това съм дошла. Какво има? Тя се втренчи в лицето на Фрида. Плашиш ме. Намерих ги в джоба на една кухненска престилка, която бях оставила в апартамента на Санди. Лицето на Саша беше безизразно. Фрида продължи. Беше събрал всички вещи, които бях оставила в дома му, и хвърли по мен найлоновата торба, докато излизах от складовете. Тогава го видях за последен път. Фрида, какво означава това? Саша се засмя, но безизразното и лице посивя. Трябваше да ми кажеш. Какво? Какво трябваше да ти кажа? Не те разбирам. Защо дървените животни на Итан са били у Санди? Защото той е идвал при теб? Или защото ти си ходила при него? По бузите на Саша се търкулнаха сълзи. Фрида, не ме гледай така. Ти и Санди. Саша зарови лице в дланите си и каза с приглушен глас. Исках да ти кажа. Всеки път, когато те виждах, исках да ти кажа. На няколко пъти едва не го направих. А когато се разбрахме да се срещнем в кафенето, бях твърдо решила, но ти не се появи. По-добре да ми беше казала, Саша. Случи се чак след като ти вече не беше с него. Иначе не бих. Никога не бих. Трябва да ми повярваш. При това се случи само няколко пъти. Всичко около нас беше толкова объркано, той се нуждаеше от утеха, аз също, но след това двамата се почувствахме ужасно. Ужасно. Вместо да се подобрят, нещата се влошиха. Кога се случи това? Толкова ли е важно? Тя хлипаше. Не съм направила нищо, с което да те нараня. Не ми се сърди. Не ти се сърдя, Саша. Моля те, кажи ми кога се случи. Преди месеци. Когато между мен и Франк нещата не вървяха. А след това Санди беше обсебен от чувство за вина, защото смяташе, че е предал всички. Теб, мен, Франк, себе си, целия свят. Казваше, че е разрушил всичко, на което е държал. Кой знаеше? Никой. Абсолютно никой не знаеше. Кълна се. Никой не знаеше. Някой е знаел. Какво се опитваш да ми кажеш? Нищо. Не ти се сърдя. Фрида сложи ръката си на рамото на Саша. Не си направила нищо, с което да ме нараниш. Вината не е твоя. Вината за какво? Къде отиваш? Но Фрида я целуна по едната буза, после по другата, и излезе. 5 минути по-късно входният звънец на Саша отново иззвъня и веднага след това чукчето изтропа силно. Карлсън? Възкликна тя, отваряйки вратата. Какво има? Виждала ли си Фрида? Попита той. Протегна ръката си и силно стисна рамото й. Кажи ми истината. Важно е. Да. Тя току-що си тръгна. Къде отиде? Не знам. Кълна се, че не знам. Имаш ли начин да се свържеш с нея? Не. Тя защо беше дошла? Това важно ли е? Да. Е, добре. Саша вдигна глава и срещна настойчивия му поглед. Разбрала е, че съм имала връзка с Санди. С Санди. Как си могла? Случи се, след като се разделиха. Но се чувствам ужасно. Къде е сега Франк? Франк. Не знам. Може би е на работа. Понякога остава в кантората си и работи до среднощ. А може и да си е вкъщи. Днес не е денят му за срещи с Итани. Какъв е адресът му? Рейланд Гарденс 10. На няколко минути път е от тук. Карлсън се обърна, за да си тръгне, но Саша протегна ръка и го спря. Защо? Какво се е случило? В гласа й имаше плачливи нотки. Какво съм направила? Той не знаеше. Никой не знаеше. Карлсън, какво става? Трябва да вървя, Саша. Ако Фрида дойде, кажи и веднага да се свърже с мен, а ти също ми се обади. Дори и да е 3 през нощта. Той извади от портфейла визитната си картичка и я подаде. А ако видиш Франк, обади ми се, без да губиш време. Чули ме? Саша понечи да каже нещо, но Карлсън вече се беше отдалечил и тичаше надолу по улицата, като в същото време говореше по телефона си. Сара, каза той. Аз съм, Карлсън. Не мисля,
че имаме какво повече да си кажем. Тонът ти беше хладен. Около нея се чуваха детски гласове. Сигурно си беше вкъщи, с семейството си. Трябва да ме изслушаш. Жизнено важно е. Човекът, който е убил Санди, се казва Франк Манинг. Франк Манинг. Карлсън се овладя с усилие и започна да обяснява на Хусейн за връзката на Франк с Саша, за това, че е узнал за кратката и любовна афера с Санди, за голямата му неприязен към Фрида, а също и за това как беше заплашвал Мира и Леана. После и даде различните адреси на Франк и каза, че ще изпрати телефонния му номер. Ти къде ще бъдеш? Трябва да намеря Фрида. Не дай да правиш нищо, което би провалило разследването. Вече направи достатъчно. Карлсън извади от портфейла си визитната картичка, която Франк му беше дал, и изпрати номера на Хусейн. След това той самият набра номера, но повикването му беше прехвърлено към гласовата поща и той не остави съобщение. Потърси Рейланд Гарденс в телефона си. Беше само на няколко минути път пеша оттам. И какво друго трябваше да направи? Пред заведенията беше пълно с хора, които стояха на групи по тротуарите, огрени от лъчите на залязващото слънце. Карлсън крачеше забързано, проправяйки си път през тях. Той се замисли за срещата си с Фрида същата сутрин и как тя седеше на хълма, обърнала към него късо подстриганата си глава, гледайки го съсредоточено с ясните си очи, и Лондон, който се простираше в краката им. Къде беше тя сега? Карлсън стигна до Рейланд Гарденс и спря пред номер 10. Нямаше как да разбере дали вътре имаше някого. Завесите не бяха спуснати и не се виждаха светнати лампи, но навън беше все още много светло. Той отиде до входната врата и се опита да надзърне през отвора на пощенската кутия, но не можа да види нищо, освен малка ивица от дъсчения пот. В този миг на няколко ярда по-нагоре по улицата спряха две коли и когато се обърна, видя Глен Брайант да слиза от едната. Карлсън се отдръпна и започна да наблюдава. Брайант потропа на вратата и зачака. Нищо. Той потропа отново, този път по-силно и по-продължително. Отново нищо. Карлсън видя, че Брайант извади мобилния си телефон и предположи, че звъни на Хусейн. Беше сигурен, че Франк не е там. Обърна се и пое обратно надолу по пътя, без да има представа на къде е тръгнал и какво трябва да направи. Не можеш ли да заспиш, малък мечо? Прочете Саша. Вече за четвърти път тази вечер четеше книжката. Тя беше една от любимите на Итан. Той харесваше думите и обожаваше картинките. И често заспиваше, докато тя му четеше приказката, подобно на малкото мече, което изнасяли вън от бърлогата, за да гледа ярката жълта луна. Но точно тази вечер Итан лежеше с широко отворени очи. Погледът му блестеше, а по бузите му бяха избили розови петна от превъзбуда. Още веднъж, обади се той, когато Саша прочете последната страница. Много е късно. Защо не се опиташ да затвориш очи, а аз ще галя косата ти? Къде е татко? Скоро ще го видиш. Искам сега. Не сега, Итан. Вече е много късно. Време е да спиш. Сега. Повтори Итан. Аз искам види тате сега. Не може сега. Може. Добре. Ще ти прочета още една приказка, а после ще изгася лампата. Прозорецът. Ще оставя завесите малко открехнати, така че да влиза светлина. Съгласен ли си? Итан мразеше тъмното. Той ще дойде ли пак? Кой? Татко. Разбира се. Много скоро. Само след 1-2 дни. Няма ли сега? Не. Моля те, заспивай. Много съм уморена. Исках той да ми каже лека нощ. Итан. Той стоеше там. Кой, Франк ли? Итан кимна. Аз му махах. Той не ме видя. Саша поседя на леглото, без да мърда. После хвана ръката на Итан и каза тихо. Значи, тази вечер си видял татко? Итан кимна и се сгуши в нея. През прозореца. Той какво правеше? Чакаше. Защо чакаше, скъпи? Чакаше Фрида, каза Итан така, сякаш се разбираше от само себе си. Фрида си тръгна и той тръгна след нея. Аз много му махах, но той не ми махна. Това игра ли беше? Но Саша вече беше излязла от стаята и дори не беше угасила лампата. Карлсън се придвижи до хакни с ужасното чувство, че няма къде да отиде, нито какво да прави. Той си купи кафе и го изпи, докато вървеше на юг по Кингсланд Роуд, палейки поредната цигара. По едно време телефонът му иззвъня. Беше Хусейн. Франк не беше в кантората си, нито в дома си.
Те разширяваха обсега на търсенето си и всеки момент щяха получат съдебна заповед за обиск и задържане. Щеше да го уведоми какво са открили. Как мога да съдействам? Няма какво повече да направиш, каза твърдо, но сговорчиво Хусейн. Докато Карлсън говореше, на екрана на телефона му се появи съобщение, входящо повикване от Саша. Без да каже дочуване, той затвори линията и отвърна на обаждането. Да. Франк е бил тук, съобщи му тя с треперещ глас. Кога? Когато дойде Фрида. Какво? Итан току-що ми каза. Видял е Франк от прозореца, стоял пред къщата. Когато Фрида си тръгнала, Франк е тръгнал след нея. Карлсън позвани на Хусейн и каза. Гласът му сякаш идваше много отдалеч и все едно някой друг говореше вместо него. Добре, отвърна Хусейн. Къде би могла да отиде Фрида, след като очевидно не е отишла в полицията? Може би е отишла в собствената си къща. Всъщност това е първото място, което трябва да се провери. Веднага ще изпратим там колеги. Дори си мисля за частния и кабинет. Добре. Да. Точно така. Къде другаде? Не знам. Можете да проверите в къщата на Рубен и Джозеф, може би и на Оливия. Сещам се и за Джак, макар че е малко вероятно. Добре. Може да реши да отиде при хора, които най-добре са познавали Санди, сестра му, приятелите му. Добре, каза Хусейн с нотка на съмнение. Не ми хрумва нищо друго. Тя обича да се разхожда пеша, добави той машинално. Да се разхожда пеша. Когато нещо тревожи съзнанието й, когато е огрижена и има нужда да проясни мислите си, тя тръгва на дълги разходки. Обикаля по цяла нощ. Къде се разхожда? Навсякъде. Това не ни помага особено. 31. Карлсън се опита да размисли трезво, но се чувстваше така, сякаш около него бушуваше буря. Къде би могла да отиде? Тя вече знаеше, че е най-разумно да се обади в полицията. Нали така? Но тя нямаше телефон. Тогава би могла да се качи в някое такси и да отиде право в полицията. Но Фрида сякаш никога не вършеше разумни неща, а и Хусейн му беше казала, че не се е опитвала да се свърже с полицията. Всъщност това ли беше най-разумното нещо? Тя наистина ли разполагаше с доказателство, което да убеди полицията в правотата й? Осъзнаваше ли в каква опасност се намираше? Той знаеше, че ако не предприеме нищо или не постъпи по най-правилния начин, нещо ще се случи. Нещо, което щеше да влезе в новините. Карлсън извади телефона си и се взря в него безпомощно. Чувстваше се така, както когато си изгубил нещо и го търсиш на места, на които вече си го търсил. Набра номера на Рубен. Той се обади веднага, сякаш беше очаквал това позвъняване. Знам, знам, каза Рубен. Обадиха ми се от полицията. Ти какво им каза? Нищо особено. Дадох им няколко имена. И, разбира се, им казах, че тя най-вероятно си е отишла у дома или в частния си кабинет. Аз им казах същото. Вече проверяват. Помислих си, че може би се е обърнала за помощ към теб. Ти си нейн стар приятел, а също и нейн психотерапевт. Грешиш, не съм. Тя те познава от много дълги години. Затова си помислих, че може да те е потърсила. Нямах предвид това, отвърна Рубен. Казвам, че не съм нейният психотерапевт. Вече не. Това беше отдавна, когато тя беше специализантка при нас. През последните 1-2 години посещава друг психотерапевт, когато много цени. Как е името му? Майче беше. Настъпи дълга пауза. На Карлсън му се щеше да изкрещи на Рубен да си спомни по-бързо. Телма някоя си. Смяташ ли, че би отишла при нея в такъв момент? Малко вероятно е, но не е невъзможно. Тогава ми кажи пълното име и телефонния й номер. Почакай. Мисля, че знам къде да ги открия. Ще ти се обадя след малко. Карлсън не можеше да си намери място от нетърпение и запристъпва от крак на крак. Кръвта пулсираше в ушите му. Той се втренчи в телефона си в очакване да звънне. Започна да брои. Каза си, че ще звънне, преди да е стигнал до 10. Телефонът иззвъня на 14. Телма Скот, каза Рубен. Карлсън си записа телефонния и номер и веднага го набра, като се молеше тя да не е заета с пациент или да е в чужбина, или пък да спи. Той едва не подскочи, когато отсреща се чуженски глас. Доктор Телма Скот. Да. Името ми е Малкълм Карлсън. Аз съм инспектор от полицията и съм приятел на Фрида.
Обаждам ви се спешно. Виждали ли сте я? Настъпи мълчание. Карлсън се опита да си представи как той самият би реагирал на подобно обаждане. Дали звучеше убедително? Напоследък не съм я виждала, отвърна Скот. Доколкото знам, има сериозни неприятности. Неприятности е меко казано. В момента е в опасност. Трябва спешно да я намеря. Не знам къде е. Не съм я виждала и не съм говорила с нея през последните няколко седмици. Трябва да я намеря. Още сега. Той спря, помисли малко, а после продължи. Ако ситуацията е напечена, към кого би се обърнала за помощ? Полицията я търси у всичките й приятели, но аз си помислих, че може би ще потърси вас. Не ми се е обаждала. Много съжалявам. Разбирам, каза Карлсън с глух глас. Отново беше ударил на камък. Тък му щеше да каже дочуване, когато Скот попита. Как казахте, че е името ви? Карлсън? Да. Вие ли сте онзи детектив? Да, детектив съм. Тя ми е говорила за вас. Мислили ли сте, че може именно вас да потърси? Мен? Да. Но. Той беше смаян. Тя не знае къде съм. Не знае ли къде живеете? Карлсън се загледа безмълвно в телефона си. Да ме вземат дяволите. Изруга той и затвори. Той започна да се оглежда напрегнато нагоре и надолу по улицата. Край него летяха таксита, идващи от лондонското сити, но всички бяха заети. Обади се на Хусейн. Аз съм в апартамента на Манинг, каза тя. И? Чисто е. Мога да си представя. Не, имам предвид, че наистина е чисто. Мирише на белина, като в лаборатория. Всичко е било старателно изтъркано. Той е адвокат. Знае какво значи улики. Значи не открихте нищо. Не казах това. Дори един адвокат не може да почисти цепнатините между дъските на пода. Намерихме косми по тръбата под мивката. Зад радиатора в дневната открихме петна. Нещо се е случило тук. Сигурна съм. Пипнахте ли го? Първо ще трябва да изпратим намерения материал за изследване. Питам дали сте го арестували. Няма и следа от него, нито от Фрида. Мисля, че тя може би е отишла в моя апартамент. Вие се намирате по-близо до него, отколкото съм аз, само на няколко минути път. Карлсън успя да хване едно такси и даде адреса си, след което се настани на задната седалка. Ама че съм глупак. Измърмори тихо той. Фрида позвани на входния звънец. Никой не отвори. Потропа на вратата. И този път никой. Но тя знаеше къде Карлсън държеше резервен ключ. До вратата имаше голяма саксия с цвете, което беше полуовяхнало. Ако дойде някой, ще търси под саксията, беше и казал Карлсън веднъж, защото хората обикновено си държат там резервните ключове. Но той няма да намери нищо и ще се откаже. Изобщо няма да забележи, че до пътеката има разклатена плочка, под която е скрит ключ. Самата Фрида беше на мнение, че доста хора крият резервния си ключ под разклатени плочки, но тогава си замълча. И по-добре, защото вдигна плочката и ключът си беше там. Тя влезе в къщата. Вътре усети мирис на развалена храна, която е била оставена неприбрана. Можеше да си направи кафе, но по-добре беше първо да почисти. Щеше да започне с изхвърляне на всичко, от което се носеше лош дъх. Но най-напред щеше да се обади на Карлсън. Докато се оглеждаше за домашния телефон, на входната врата се почука леко. Фрида почувства облегчение. Но в момента, в който отваряше вратата, тя изведнъж се запита защо Карлсън би чукал на собствената си врата, като едновременно с това си отговори, че той, естествено, не би го направил. В следващия миг вратата я блъсна силно, Франк връхлетя вътре и я затръшна обратно. Фрида се обърна и се втурна към задната част на къщата. Той почти я настигна, чуваше го как диша, усещаше топлината на тялото му. Усети как сложи ръцете си на рамената и я блъсна с все сила към стената. Пред очите й се появиха жълти искри. После я блъсна отново, този път през някаква врата. Фрида видя различни цветове, плюшен клоун, който висеше от тавана, плакат на футболна топка. Някъде дълбоко в съзнанието си тя разбра, че се намира в детска стая. Стаята на децата на Карлсън. Опита се да го отблъсне с ръце, но напразно. Франк се беше надвесил над нея. Тя усети силен удар от едната страна на главата си, олюлявайки се, се блъсна в стената. После всичко се случи много, много бавно, сякаш наблюдаваше ставащото през матирано стъкло и с запушени уши. В
Франкя хвана с лявата си ръка за врата и я притисна до стената. Гърбът ти се опря в нещо ръбесто. Може би беше ъгълчето на картина в рамка. Струваше и се, че има много време за мислене, че просто трябва да остави нещата да се случат и да потъне бавно в черен мрак и покой. Лицето на Франк, злите му очи, сега бяха съвсем близо до нейните. Тя видя ослепителната белота на памучната му риза. Той дишаше тежко. Тези усещания й напомниха за нещо. Какво беше то? В съзнанието й изплува лев, който й говореше, докато я настаняваше в онази квартира в Елефантент Касъл. Какво й беше казал тогава? Всичко или нищо? Или може би нещо подобно? Тя не отклони погледа си от Франк. Не трябваше да го разсейва. Очите й бяха приковани в неговите. Какво странно нещо са очите. Фрида бръкна предпазливо в джоба си. Да. И да, точно такива бяха думите на лев. Всичко или нищо. Франк дигна дясната си ръка и тя видя как в нея проблесна острието на нож. Той доближи още повече лицето си, така че, когато заговори, се чуваше единствено слаб шепот. Сега нямаш думата. А и няма какво да кажеш. Аз прерязах гърлото на Сандистова. Но той беше в безсъзнание. А ти ще бъдеш в съзнание. Ще гледам с голямо удоволствие. Докато Франк говореше, Фрида си припомни първата си година в медицинския университет и часовете по анатомия. Как се наричаха онези две артерии? Подключична и сънна. Тя стисна в мощна хватка онова, което беше в джоба й, и едва-едва измъкна ръката си. Един единствен шанс. Последва бързо движение и острието изштрака. Нагоре и навътре. Лев беше казал, че е остро. Много остро. Сигурно беше така, защото Фрида не усети никакво съпротивление, сякаш дръжката на ножа, опрян в бялата памучна риза, нямаше острие. Но след по-малко от секунда около него се появи елено-червена розетка. Франк погледна надолу с почуда и леко раздразнение, все едно беше видял развързана връзка на обувка или отворен цип. Той отстъпи назад, а Фрида, хванала здраво дръжката на ножа, го измъкна обратно. Чу се клокочещ звук и тя усети нещо топло и мокро по лицето и якето си. Погледна надолу към лепкавата червена течност. И тя ли беше намушкана? Отново извърна поглед към Франк. Ти, кучка такава, каза той. Ти. Той не можа да довърши. Ножът падна от ръката му. Франк разкъса ризата си. Кръвта течеше от него с силна струя. Той погледна към гърдите си, сякаш му беше безкрайно интересно. Кръвта бликаше, после спираше, после пак бликаше, после пак спираше. Франк направи няколко несигурни крачки. Всичко наоколо започваше да се обагря в червено. Килимът, покривката на леглото, дори картината на стената. После краката му се огънаха и той падна тежко, полуоблегнат на ниското детско легло. Погледът му вече се беше замъглил и се рееше някъде в пространството. Фрида направи няколко крачки към него, като все още стискаше ножа, но веднага разбра, че Франк вече не представляваше заплаха. Тя отново си спомни часовете по анатомия. Артериално кървене. Какво казваше нейният професор? Артериите пренасят кръвта от сърцето, вените пренасят кръвта към сърцето. Колко време му оставаше? Минута? Две? Тя си спомни за Санди, мъжът до нея в леглото, мъжът, с когото се разхождаха заедно и който беше убит от същото това проблясващо острие. Щеше ли да гледа отстрани как Франк умира, така, както той се беше заканил да я гледа? Тази мисъл я накара да действа. Фрида го прекрачи и седна върху бедрата му. Франк гледаше право към нея, но тя не беше сигурна, че я забелязва. Разкъса ризата му, откъсна парче от нея и го притисна силно към раната, напрягайки всичките си мускули. Усети тежкото си дишане. Дали беше успяла да спре бликащата кръв? Наоколо и по тях двамата имаше толкова много от нея, че и беше трудно да прецени. Някаква слаба искра се появи в очите на Франк. Това гняв ли беше? Фрида се наведе по-близо до него. Между тях имаше странна близост. Усети дъха му. Беше сладникав. Ако се опиташ да направиш нещо, каквото и да било, ще се отдръпна и ти ще умреш. Ясно? Закани се тя. Франк издаде някакъв хриптящ звук, но Фрида не можа да определи дали беше отговор или стенание, или нито едно от тях. Тя успя да освободи дясната си ръка и се пресегна към шията му. Отново се чу хриптящ звук. Трябва да проверя пулса ти, обясни му тя. Пулсът му беше слаб. Кръвното му падаше.
В този миг по улицата завиха полицейски сирени, отпред спря кола, последва звънене и тропане на входната врата. Фрида почти беше долепила лицето си до лицето на Франки и забеляза нова искра в очите му. «Няма как да отворя вратата», каза тя. «Ако се изправя, докато се върна, кръвта ти ще изтече. Да се надяваме, че ще успеят да я разбият». Но те очевидно не можаха да я разбият и отново започнаха да звънят и да тропат. Накрая външната врата се отвори. Фрида извика нещо и чу шум от приближаващи се стъпки. Извърна се и видя един млад полицай да влиза в стаята. На лицето му се изписа шок и той излезе обратно. Почти веднага стаята се изпълни с хора. Видя полицай с униформи и лица, които не познаваше. «Исусе! Фрида, какво се е случило?» Тя видя потресеното изражение на Карлсън. До него стоеше Хусейн. «Не мога да мръдна», каза Фрида. «Ако се помръдна, той ще умре». Карлсън отглеждаше с изумен поглед стаята на децата си. Фрида забеляза, че имаше кръв дори по висящия клон. Тялото й също лепнеше от кръв. «Толкова съжалявам», каза тя с горчивина. «Много, много съжалявам». Разни хора се взираха в Фрида и в Франки, лицата на някои пребледняваха. Наблизо се чу шум от повръщане. Появиха се мъже и жени в зелени престилки, които носеха тежки сакове. Един от тях, млад мъж с рижа коса, се надвеси и се загледа в ръцете на Фрида, които притискаха гърдите на Франк. «Какво е това, подяволите?» изрече той с почуда. Обърна се към Фрида, после отново се втренчи в ръцете й, фалената кръв. «Вие лекар ли сте?» «Да. По-точно психотерапевт». «Кой направи това?» «Аз», отвърна Фрида. «С нож». «Аха», изрече бавно мъжът. «Дръжте там ръцете си». Той се озърна. Джен, мини от другата страна. Извади Марля. Една млада жена порови в сака и извади нещо, прилично на топче туалетна хартия. Тя го разгъна и откъсна една лента. «Как се казвате?» попита мъжът. «Фрида Клайн». «Добре, Фрида. На три ще си вдигнеш дланите така, че да не пречат. Едно, две, три». Фрида вдигна високо дланите си и в същия момент усети как някой я грабна и я отдалечи от Франк. Почти на сила я сложиха да легне на една носилка. «Ранена ли сте?» попита един глас. «Не». «Тя кърви», обади се друг глас. «Не кървя. Това не е моята кръв». Но тя беше много уморена и просто се отпусна назад. Някой сложи ръцете си отгоре и понесоха носилката към антрето, слънцето блесна в очите й, после мигащите светлини на линейката. Качиха я вътре и вратите се затвориха с трясък. Включиха сирените, а после вратите отново се отвориха и Фрида видя за кратко синьото небе, а след него неонови светлини. От носилката я прехвърлиха на болнична количка. От едната си страна видя униформен полицай, който подтичваше, за да не изостава от бързото темпо. Предстоеше и да мине през досадни процедури. Количката спря в един коридор. Последва приглушено съвещание и обичайното за всяка болница търсене на свободна стая или свободно легло. Тя чу как един мъж крещеше и псуваше, после хвърли нещо. Мъже в болнична униформа минаха покрай нея, тичайки надолу по коридора. Виковете продължиха, а после постепенно затихнаха. Най-накрая вкараха количката в една болнична кабинка, вдигнаха я от нея и я сложиха на едно легло. Една лекарка се наведе над нея. Беше млада, на възрастта на студентите на Фрида. Фрида съобщи бавно името си, възрастта и адреса си. Мислите й се проясняваха, а умората се разливаше по цялото й тяло. «И така, къде ви боли?» попита лекарката. «Никъде не ме боли». Лекарката впери поглед в Фрида с израз на недоумение. Фрида проследи погледа й. «Тази кръв не е моята», каза тя. «Просто искам да се прибера вкъщи и да я почистя». «Аз не». Лекарката понечи да каже нещо, но после се спря. «Трябва да се видя с един човек». В единия край на кабинката имаше синя завеса. Лекарката я дръпна и се отдалечи. След 2-3 минути се върна отново. «Очевидно имате нужда някой да погледне главата ви», каза лекарката. «Добре съм. От отделението по неврология ще дойде един колега да ви прегледа». Фрида погледна часовника си. «Тръгвам си след 5 минути», заяви тя. Очите на лекарката се разшириха от изненада. «Не можете да си тръгнете», възрази тя. «Сега ще видите, че мога. Ей, сега се връщам». Младата лекарка изтича бързо вън от кабинката. Фрида седна в леглото. Вдигна длани пред очите си и ги разгледа внимателно.
Раздвижи пръстите си. Всичко изглеждаше наред. Крайно време беше да си тръгне. Завесата се отвори отново и един мъж влезе вътре. Беше облечен с дънки и карирана риза с къс ръкав, а на краката си носеше бели маратонки. Имаше черна къдрава коса и беше небръснат. Тази кабинка е заета, каза Фрида. Мъжът намръщено взе болничния и картон, който висеше на кукичка в долния край на леглото. Дошъл съм, за да ви прегледам. Той сложи болничния картон на мястото му и за пръв път внимателно погледна Фрида. Мили Боже! Възкликна той. Не е моята кръв, обясни Фрида. Да, но все пак. Какво се е случило? Бях нападната. Изглежда, сте отвърнали. Наложи ми се. И сте прерязали нещо голямо. Под ключичната артерия. Човекът мъртъв ли е? Успях да спра кървенето. Очевидно не напълно. От това, което... Той млъкна и погледна Фрида с любопитство. Аз ви познавам, каза той. Да. Не ми казвайте коя сте. Сам ще се сетя. Добре. Лицето му бавно се разтегна в усмивка. Трябва да свалите обувките и чорапите си. Фрида ги свали. Можете ли да мърдате пръстите на краката си? Попита той. Тя го направи. Много добре. Знаете ли кой ден сме? Петък. Чудесно. Всичко започна в един петък и завърши отново в петък. Нищо не разбрах. Няма значение. Тогава дойдохте вкъщи и ме заведохте да прегледам една жена в по-особено психическо състояние. Точно така. Вие не сътрудничахте ли на полицията? Да. Това помогна ли ви? И да, и не. Открихте ли престъпника? Да. Но накрая се озовах в болницата, точно както сега. И кръвта по мен си беше моя. Той извади от джоба си офталмологично фенерче. Гледайте въгъла. Той насочи светлината към едното око, после към другото. Аз съм Андрю Бериман. Да, спомням си, каза Фрида. Вие свирехте на пиано. Някакъв експеримент за доказване на теорията за 10 000 часа, според която многочасовото свирене на пиано всеки ден прави от некадърника виртуоз. Експериментът се провали. Накрая се отказах. Неврологични аномалии. Това беше вашата област, нали? И все още е. Веднъж два пъти си мислех да ви потърся за експертно мнение. Бериман прибра фенерчето в джоба си. Трябваше да ми се обадите, отвърна той. Иначе сте добре. Освен. Той потърка бузата си. Казахте, че последния път, когато се видяхме, сте се озовали в болницата. Сега отново сте тук. Аз не обичам кръв. Ето защо се ориентирах към неврологията. Не исках това да се случи. Вие сте психотерапевт, нали? Да. Нали според психотерапевтите за всичко си има причина? Не, грешите. Очевидно съм се объркал. И така, приключихте ли? Вие сигурно сте в шок след случилото се. Ще трябва да ви държим под наблюдение. Фрида се изправи. Не, нямам повече работа тук. Вие наистина ли смятате да си тръгнете? Да, аз живея само на няколко минути път от тук. Не можете да тръгнете по улиците в този вид. Всичко ще бъде наред. Бериман поклати глава неодобрително. Ще ви дам една лабораторна престилка и ще ви придружа до вкъщи. Нямам нужда от това. Ще ви придружа до дома ви, което ще ми даде възможност да преценя какво е психологическото ви състояние. Ще трябва да се съгласите или насила ще ви задържа за наблюдение. Не можете да направите това. Цялата сте изцапана с кръв. Тук са ви докарали с линейка от место престъпление. Искате ли да се обзаложим? Добре, отстъпи Фрида. Съгласна съм на всичко, при условие, че ме пуснете да си тръгна. 32. Джозеф беше поливал редовно цветята и беше хранил котарака, но навсякъде имаше тънък слой прах, а в стаите миришеше на застояло, тъй като прозорците бяха останали затворени през горещите летни седмици, докато Фрида я нямаше. Бавно и методично тя се зае да приведе къщата в ред, изчисти с прахосмукачката, излъска всички повърхности, изкорени бурените в задния двор. Отнесе всички дрехи, които беше носила като Карла, в благотворителния магазин на няколко преки от дома и сложи чисти хавлиени кърпи. Хладилникът беше празен, с изключение на буркан с маслинова паста и яйца, чийто срок на годност беше изтекал, и тя ги изхвърли в кофата за буклук.
Отиде до близкия магазин и си купи достатъчно продукти за следващите няколко дни. Мляко, масло, хляб, салати и сицилиански домати, солено синьо сирене, пушена сьомга, която смяташе да хапне за вечеря, малини и малка кофичка сметана. С нетърпение очакваше вечерта, когато щеше да седне сама в чистата си и подредена къща, ако таракът щеше да се сгуши в краката й. Когато се прибра, се качи в кабинета си на най-горния етаж и написа имейли до пациентите си, в които им съобщаваше, че е готова отново да започне работа следващата седмица и че ако те желаят да се върнат, ще трябва да я известят. Преди още да успее да изпрати всичките съобщения, се получи отговор от Джо Франклин, който съдържаше едно кратко да. Тя записа името му в работния си дневник в дните, в които той обичайно я посещаваше. В 3 часа същия следобед Фрида излезе и взе метрото от Уорън Стрит до Хайбъри и Излингтън, а останалата част от пътя измина пеша. Вървеше по-бавно от обикновено, съзнавайки, че отлага мига, в който щеше да потропа на вратата на Саша. Вратата се отвори с замах и пред нея застана Рубен, разтворил широко ръце. Тя пристъпи към него и той я взе в прегръдките си, рошейки късата и коса и бърборейки развълнувано, че тя най-после се е завърнала. Зад него се чуха бързи леки стъпки и на прага се появи Итан. Той беше облечен с къси червени панталонки и синя тениска, а в ръката си държеше сладолед, който беше започнал да се тупи. Фрида! Извика Итан. Джозеф и Марти ще направим къщичка за жаби. Къщичка за жаби? Да. В нея ще живеят жаби. Част от сладоледа цопна на пода. Итан бързо облиза вафлената фуника. Кой е Марти? Той работи с Джозеф, обади се Рубен. Итан много го харесва. Разбирам. Къде е Джозеф? Тук съм, каза Джозеф, слизайки надолу по стълбите. Той пристъпи към нея и за момент сякаш не можеше да намери подходящите думи. Кафявите му очи я гледаха съсредоточено. И много, много радостен да те видя. Благодаря ти, Джозеф. Фрида взе голямата му мазолеста длан и я стисна с две ръце. Как е Саша? Джозеф хвърли поглед към Итан, после отново погледна към Фрида и бавно поклати глава. Лежи в леглото. Мама е болна, но само малко, обясни Итан. Фрида се запита кой щеше да му каже за Франк, кога и къде. Щеше да бъде трудно. Ще отида да я видя. Тя се качи нагоре по стълбите. Спря пред стаята на Саша и се ослуша. Отвътре се чуваха някакви приглушени стържещи звуци. Саша ридаеше. Рубен ни беше казал по телефона, че откакто е разбрала истината, не е преставала да плаче. Сякаш е някаква машина за плач, беше казал той. Без вариации, без затихване, без усилване. Фрида отвори вратата и влезе. Завесите бяха спуснати, въпреки че навън грееше слънце. Саша лежеше под завивките, сгърчена фигура, от която долитаха горчиви вопли и хълцане. Фрида седна на крайчеца на леглото, протегна ръка и се опита да успокои приятелката си. Саша, промълви тя. Аз съм, Фрида. Почака малко, но отговор не последва. Аз съм тук, Джозеф и Рубен също са тук. И та не тук, ние всички ще се погрижим за него. Ще се погрижим и за теб. Ще преживееш случилото се. Чуваш ли ме? Разбира се, нищо вече няма да е същото, ти няма да си същата, но ще се справиш. Фрида поседя така още известно време, после стана и отвори прозореца. В стаята нахлу топъл въздух. Ще отида да направя чай. Ще се върна след малко. Съгласна ли си? Чу се някакъв звук и Фрида се спря. Какво каза? Попита тя. Аз бях. Едва отронените думи замениха непрестанното хлипане. Аз бях. Аз бях. Аз бях. Аз бях. Фрида седна отново на леглото. Не. Не си била ти и никой не си мисли подобно нещо. Франк е ревнив и властен. Не е могъл да понесе унижението. Възможно ли е нещо друго да го е подтикнало? Може би. Тя погали косата на Саша. Ние вършим разни неща, някои от тях глупави или погрешни, без да знаем какви ще бъдат последствията. Ти си спала с Санди, когато си се чувствала изоставена. Аз не исках да чуя онова, което той се опитваше да ми каже. Налага ни се да живеем с това. Беше извършено ужасно престъпление, но не от теб. Ето защо не бива да се разстройваш. Саша продължаваше да повтаря изречените думи, докато те най-накрая се превърнаха в слабо скимтене. Фрида стана и излезе от стаята. Джозеф и Рубен бяха в малката градина с Итан, който забиваше гвоздей в една дъска.
Това занимание беше погълнало цялото му внимание, а Джозеф го наблюдаваше отстрани. Рубен пушеше цигара и говореше по телефона. «Всичко наред ли е?» попита той, след като приключи разговора. Фрида кимна. Сякаш вече не й бяха останали думи. Самата мисъл, че трябва да говори и да обяснява, я изтощаваше. «Мисля, че е по-добре да остана тук за известно време», каза тя накрая. «Не», отсече Рубен. «Моля». «Не, ще си отидеш вкъщи. Знам колко много тъгуваш за дома си. Някой трябва да стои тук». «Точно така. Пас ще дойде след около половин час с запас от хранителни продукти». «Благодаря ти». «За нищо». «Не е нищо, Рубен. За мен значи много. Благодаря за всичко, което направихте за мен. Време е да разбереш, че не можеш да вършиш всичко сама». «Да. Някой ден ще поговорим за онова, което се случи». «Да. Някой ден». «А сега, за Бога, се прибирай вкъщи». Фрида се прибра вкъщи. Взе си вана, без да бърза, после се разходи из всяка от стаите, за да се увери още веднъж, че всичко си беше на място. За вечеря си хапна пушена сьомга върху ръжен хляб и изпи чаша бяло вино. Изигра партия шах, докато котаракът мъркаше блажено в скута й. Обеща си, че на другия ден ще поседи в ателието си и ще рисува. Чувстваше се умиротворена и безкрайно тъжна. Замисли се за последните няколко седмици, през които беше излязла от обичайния си стил на живот, принудена да обитава непознати и отблъскващи места и да общува с хора, изтласкани на ръба на обществото. Сега отново беше в любимата си къща, сред любимите си вещи, постепенно възстановяваше графика си и отново въвеждаше ред в живота си. Спомни си лицето на Карлсън, когато се беше надвесил над нея в стаята на децата си, стаята, която беше изцапана и напоена с кръв. Къде ли беше той сега? После се замисли за Саша, която лежеше в леглото си и плачеше безутешно, щеше ли някога да престане да плаче? За Франк в болничното му легло, охраняван от полицай. За Итан, който не разбираше как се беше променил животът му. За Санди, от когото бяха останали само прах и спомени, и който вече нямаше бъдеще. 33. Таня Хопкинс пристигна с такси, за да вземе Фрида от дома й. В продължение на няколко минути след като таксито тръгна, тя не проговори. Фрида нямаше нищо против дългото мълчание. Беше свикнала. Понякога се случваше пациентът да седи срещу нея и да мълчи до края на сеанса. Смята се, че психотерапията е свързана с много разговори, но тя също така може да бъде и бягство от напрегнатите мисли и от думите, което в крайна сметка се отразява благотворно. Въпреки че Таня Хопкинс не говореше, мълчанието и някак си не се усещаше. Тя гледаше през прозореца, извърнала глава, но си личеше, че мисли усилено. Фрида забеляза, че устните й се мърдат беззвучно, сякаш говореше мълчаливо на себе си. Накрая Хопкинс се обърна към Фрида. «Предполагам, че знаеш къде отиваме». «В полицията». «В полицията», повтори като ехо Хопкинс. «Не ми казаха защо ни викат, но не е трудно да се досети човек. Ще ни информират дали възнамеряват да повдигнат някакви обвинения». Тя направи пауза, но Фрида мълчеше. «Възпрепятстване работата на правосъдието е твърде възможен вариант». Фрида хвърли поглед към нея. «Аз възпрепятствала ли съм работата на правосъдието?» Хопкинс поклати глава. «Не знам. При всички случаи си възпрепятствала нещо, но не съм сигурна какво точно». Тя погледна Фрида с смирено изражение. «На това място обикновено казвам на клиента си да остави говоренето на мен, но в случая не знам дали това ще помогне». «Съжалявам, че ви поставих в такова неприятно положение», каза Фрида. «Не, не си», отвърна Хопкинс. Фрида се замисли за момент. «Впрочем, не съжалявам. Ако същото нещо се случеше отново, пак щях да действам по същия начин». «Очевидно изобщо не съжаляваш». «Не е точно така. Това, за което съжалявам, е, че като последица от онова, което направих, вие трябваше да изтърпите всички тези неприятности. Това е най-жалкото извинение, което някога съм чувала. Не е извинение, а описание на душевното ми състояние. Дори не знам как да отговоря на това. Не беше нужно да ме задържате като ваш клиент». Хопкинс леко се усмихна. «Не бих те натрапила на друг колега», каза тя. «Но последици със сигурност има». «Какви последици имате предвид?
Ако бях послушала съвета ви, щях да се призная за виновна за престъпление, което не съм извършила. Онова не беше съвет. Беше възможност. Но тук не става дума за последствия, които засягат теб. Какво ще кажеш за твоя приятел, главен криминален инспектор Карлсън? Какво се е случило с него? Бил е отстранен от работа. Фрида се почувства така, сякаш някой я беше ударил с юмрук в корема. Тя изстена тихо. О, горкият глупак! Не си рискувала само собственото си бъдеще. Би трябвало да го знаеш. Фрида се загледа през прозореца на таксито, без да вижда нищо. Обзея гняв и срам, доповръщай се. После, през мъглата, която се спусна пред очите й, тя забеляза, че таксито се движеше по Пентънвил Роуд. Това не е пътят към полицейския участък, обади се тя. Тази сутрин ми се обадиха по телефона, че мястото на срещата се променя. Таксито спря до тротуара и шофьорът се обърна назад. Движението е блокирано, каза той. От тук ще трябва да продължите пеша. Двете слязоха от колата и продължиха по край щандовете на Чапъл Маркет. Носеше се мирис на готвено месо и на Фрида и се догади. Хопкинс погледна към късчето хартия в ръката си. Не може да е тук, изрече тя с нотка на съмнение. Те стояха пред един вход между една книжарница и една оптика. Тя натисна звънеца. От малкия домофон на входа се чу пукане и глух глас. Хопкинс се наведе по-близо и съобщи името си и това на Фрида. Последва бръмчене и Хопкинс натисна вратата, но тя не се отвори. Хопкинс позвани отново. Чу се звук отвътре и вратата се отвори от млада жена с твърди остри кичури, която беше облечена с синя тениска и тъмни джинси. Извинете, каза Хопкинс. Мисля, че са ми дали погрешен адрес. Таня Хопкинс и Фрида Клайн. Каза бодро жената. Моля, влезте. Те я последваха по някакво опушено стълбище, минаха през една врата и се озоваха в нещо като офис, в който имаше само едно бюро и няколко различни на вид столове. Вие изчакайте тук, обърна се жената към Хопкинс. Трябва да заведа доктор Клайн на горния етаж. Невъзможно, възрази Хопкинс. Ако е насрочена среща с главен криминален инспектор Хусейн, аз трябва да присъствам от начало до край. Главен криминален инспектор Хусейн няма да дойде, обади се един глас и Хопкинс и Фрида се озърнаха едновременно. Един мъж беше влязъл през някаква врата в дъното на стаята. Хопкинс понече да каже нещо, но се спря. Познавам ви от някъде, изрече тя колебливо. Но не можете да се сетите откъде, отвърна мъжът. Видяхме ви в полицейския участък, намеси се Фрида. На онази среща преди. Преди да се укриете. Да, точно така. Името ми е Уолтър Левин. Ще ми кажете ли какво става? Попита недоволно Хопкинс. Нужни са ми 5 минути с доктор Клайн. Изключено. Ние имаме важна среща с полицията. Моля ви, каза настойчиво Левин. Хопкинс погледна към Фрида. Това изобщо не ми харесва. Добре, съгласи се Фрида. 5 минути. От тук, моля, каза Левин. Двамата се заискачваха по някакви стъпала и накрая се озоваха пред метална врата. Самите помещения не са нищо особено, но пък си имат ето това. Той отвори металната врата, Фрида прекрачи прага и излезе на голяма тераса на самия покрив. Елате и погледнете. И той я заведе до широк парапет в лицевата част на сградата. Те погледнаха надолу към пазара. Той посочи с ръка към строителните кранове, които се извисяваха зад гарите Кингс Крос и Сейнт Панкрас. Тук човек забравя, че се намира на един хълм, отбеляза Левин. Извинете, обади се Фрида. Не съм в настроение за светски разговор. Каква е целта на тази среща? Вие каква очаквате да бъде? Предполагам, че ще стане ясно дали ще ме пратят в затвора или не. Е, да. Комисар Крофорд гори от нетърпение да ви прати в затвора. А главен полицейски инспектор Хусейн. Тя е доста резервирана по въпроса. И така, защо разговарям с вас? Имате дебело полицейско досие. В него е описана и кратката ви кариера като консултант в лондонската полиция. Не особено успешна кариера. Левин се усмихна. Това е въпрос на интерпретация. Е, тогава едва не ме убиха, а ето че сега комисарят иска да ме вкара в затвора. Моля да ме извините, ако ви звуча песимистично. Какво ще кажете да работите за мен? Фрида се беше загледала в сергиите отдолу, но сега извърна глава към Левин.
Поведението му беше някак лежено, сякаш никога не беше напълно сериозен. Но в погледа на сивите му очи имаше хладина и това го правеше непроницаем. Кой всъщност сте вие? Какво ви казах, когато се видяхме преди? Казахте, че сте изпратен от Министерството на вътрешните работи. Да приемем, че е така. Не ми е ясно какво значи това. Това значи, че мога да анулирам всяка възможност да бъдете изправена пред съда. В замяна на какво? В замяна на това да бъдете на мое разположение. На разположение за какво? Да вършите това, което наистина умеете да вършите. Бихте ли се изразили по-конкретно? Не и на този етап. Долу на улицата един велосипедист криволичеше несигурно между сергиите, а от дръжките на колелото му висяха пълни торби. Не, каза твърдо Фрида. Не мога да направя подобно нещо. Съжалявам. Левин свали очилата си и ги изтри в не особено елегантната си раирана вратовръзка. Има и нещо друго. Какво е то? Отнася се за вашия приятел Карлсън. Какво за него? Той се е намесил в криминално разследване. И него също го заплашва затвор. При него нещата са доста по-сложни, отколкото при вас. Той е офицер от полицията, а съдиите са много чувствителни, когато става дума за основите на правосъдието. Фрида го изгледа остро. Ако можете да помогнете на Карлсън да се измъкне, тогава. Тя се замисли за момент. Тогава какво? Тогава ви дължа услуга. Услуга, каза Левин. Той сложи обратно очилата си. Прекрасно. Това ми харесва. Той се усмихна лъчезарно, но очите му останаха студени. Вие, разбира се, знаете, че услугата е опасно нещо. Левин протегна ръката си и тя я пое, но веднага я пусна. Как да позная, че сте добър човек? Попита тя. Спасявам ви от затвора. Спасявам главен криминален инспектор Карлсън от затвора и го връщам обратно в лондонската полиция. Това не ме ли прави добър човек? Не е задължително. 34. Карлсън видя Фрида още преди тя да го види. Това леко го очуди. Напоследък беше станала бдителна, беше на штрек да не би някой да я забележи или да я заловят. Но за втори път през последните няколко дни тя не усети приближаването му. Беше се облегнала на парапета и наблюдаваше реката. Зад него камиони и автобуси се движеха с голяма скорост по Челси Ембанкмент. Шумът от трафика и мирисът от изгорелите газове се улавяха в лятната горещина като в капан и той усещаше грохота на превозните средства в краката си. Избрала си необичайно място, каза Карлсън и Фрида се обърна, кимайки му за поздрав. Той се облегна до нея на парапета. Долу по реката се движеше туристическо корабче. От високоговорителя се чуваше металният глас на екскурзовода, който обясняваше, че река Темза е била свидетел на безброй исторически събития. Именно от тук мореплавателят Франсис Дрейк се отправил на околосветско пътешествие и пак тук се завърнал с кораб, натоварен с всякакви богатства, и бил удостоен с титлата сър. Мразил крайбрежния булевард, обади се Фрида. Това са силни думи. В миналото по брега имало дървени колиби, докове, кейове и пристани. После всичко било унищожено, изграден бил речен насип и се появил този крайбрежен булевард, сякаш Лондон обърнал гръб на реката, преструвайки се, че не я забелязва. Но това е било толкова отдавна. Един ден дигата и крайбрежният булевард ще бъдат разрушени по цялото протежение на реката от Челси до Блекфрайърс и отново ще има речен бряг. От това изобщо не ми става ясно защо поиска да се срещнем точно тук. Исках да бъде близо до реката, но не в центъра на някой пазар или в крайречна кръчма. Крайречна кръчма. Звучи примамливо, отбеляза Карлсън. Някой друг път. Това заради Сандилие. Виж, ние може би никога няма да узнаем от кое място е бил хвърлен в Темза. Франк проговори ли е? Доколкото чух, не е направил никакви изявления. Това има ли значение? Отправна гледна точка ли? Вероятно не. Но за Саша има значение. А също и за сестрата на Санди. А за теб? Каквото и да каже Франк, то няма да направи нещата по-хубави или по-малко ужасни. Мисълта за мъртвото тяло на Санди, което се е носило по реката през всичките онези дни и нощи, е достатъчно ужасяваща. Но още по-болезнена е мисълта за онова, през което е трябвало да мине приживе. И въпреки това реши да дойдеш тук. Да. За да му кажа с Богом, още едно с Богом. Странно, нали? Тогава какво правя аз тук?
Исках да кажа с Богом на Санди, а на теб, извинявай. Не е нужно да ми се извиняваш. Карлсън забеляза, че Фрида едва не се разсмя, нещо, което не я беше виждал да прави от доста дълго време. Нима. Заради мен те отстраниха от работа и едва не те уволниха. Искам да ти се извиня и за стаята на Бела и майки. Едва ли някога ще им кажа защо е била пребоядисана. Мисля, че ти дължа благодарност, задето ме върнаха отново на работа. Като че ли не се радваш много? Настъпи мълчание. Когато ми съобщиха новината, каза накрая Карлсън, се почувствах така, сякаш съм се събудил от сън и съм станал от леглото, но ме болят всички мускули и се питам дали ще мога да започна деня. Като че ли отново ти дължа извинение? Не, разбира се, отвърна Карлсън. Винаги трябва да сме в състояние да започнем деня. Не можем вечно да спим. Впрочем, опитах се да проуча въпросния господин Левин. Какво откри? Нищо. Абсолютно нищо. Какво означава това? Не съм сигурен. Някой някога предупреждава ли те за риска да дължиш услуга на човек, когато не познаваш? Може би. Двамата се загледаха мълчаливо във водите на Темза. Понякога ми се иска да живея близо до някоя река, каза Карлсън. Не съм сигурна, че би ми харесало да живея край река. Защо? Не знам, отвърна Фрида. Обичам да се разхождам край реки, да следвам течението им. Но да живея близо до някоя река би било същото като да живея до някоя дълбока пропаст. Човек винаги се пита какво има на дъното й. Реката дори е по-опасна, защото се движи и винаги е готова да те дръпне и да те отнесе. Карлсън поклати глава, смеейки се. Фрида, това е само река. Няколко мили по-надолу Джозеф и Марти седяха в една кръчма недалеч от къщата в Белсайз парк, по която бяха работили в продължение на месеци и която вече беше готова. Свършихме добра работа, каза Джозеф, надигайки втора халба с бира. Той тайно измъкна от джоба си бутилка водка и отпи голяма глътка, след което я подаде на Марти. Страхотна работа. Аха, съгласи се Марти. Той опря гърлото на бутилката в устата си и я надигна. Широка татуировка се раздвижи с мускулите на ръката му от китката нагоре. Така или иначе уплътнихме лятото. Лятото още не е свършило, възрази Джозеф. В Украина сега горещо, много горещо, има бури. Украина, ти оттам ли си? Да, там мой дом. Киев. Много е далеч, каза някак разсеяно Марти. В момента там е много неспокойно. Сражения и смърт. Но иначе много красиво. Много гори. Известно време те седяха мълчаливо и пиеха. Там са синовете ми, наруши мълчанието Джозеф. Две момчета, които растат без мен. Трябва да ти е доста тежко. Ти имаш ли синове? Едно момче, което се казва Мат. Малко момче с червена коса. Но вече не го виждам. Наистина ли? Значи и на теб ти е трудно. Да. Но е по-добре човек да е свободен. Така ли мислиш? Да си свободен значи да си сам. Това не ми пречи. Мога да правя каквото си искам. Да ходя където си искам. Просто си вземам сака и заминавам. Сега къде ще отидеш? Не знам. Ще напусна Лондон. Свърших каквото имах да свърша. Скоро ли? Може би още тази вечер. И ще заминеш просто ей така. Просто ей така. Марти штракна с пръсти. Джозеф кимна. И няма да ти бъде мъчно за вкъщи. Как може да ти бъде мъчно за вкъщи, ако нямаш дом? Не знам. Джозеф сбърчи чело. Знаеше, че това е възможно, но не намираше подходящите думи. Той допи бирата си и избърса уста с опакото на ръката си, после погледна часовника на стената. Трябва да вървя. Имам среща с моята приятелка Фрида. Ех, тази Фрида. Тя добре ли е вече? Да, добре е. Но е като войник след битка. Марти се усмихна леко. Четох за това. За случката писаха във всички вестници, съобщиха и по телевизията. Джозеф се поколеба, а после попита. Искаш ли да дойдеш с мен? За да се запозная с твоята Фрида. Не, друже, трябва да действам. Имам да свърша някои работи, преди да тръгна. Но ти благодаря за предложението. Той стана и протегна ръка. Е, с Богом, Джо. Пази се. Джозеф също стана и двамата мъже някак непохватно си стиснаха ръцете. Ти много ми помогна, каза Джозеф. Не беше нищо особено. Марти потупа Джозеф по гърба и излезе от кръчмата.
Слаб дъждец пръскаше по прашните улици, а тежкият въздух предвещаваше порой. Той смени два автобуса и тръгна по Seven Sisters Road, като си подсвиркваше, приметнал през рамосъка с инструментите си. След известно време стигна до хотел Тач Махал, буквата Ж от надписа се беше свлякла надолу и това винаги го дразнеше, и отвори вратата, с матирано стъкло. Натисна звънеца продължително и след малко се появи дребна жена с окосмено лице, която изтриваше ръцете си в мръсна престилка. «Какво има?» Попита тя подозрително. «Аз съм Марти от Триба. Тази вечер си тръгвам. Напускате ли?» «Да. Платил съм до края на седмицата. Сумата няма да ви бъде възстановена. Няма проблем». Марти се изкачи до стаята си, вземайки по 200 пала наведнъж и отключи вратата. Стаята беше малка и оскъдно обзаведена, но в нея имаше микровълнова печка, електрически чайник и малък хладилник, а на него не му трябваше повече. Той изля остатъка от прясното мляко в мивката и изключи чайника от контакта. Багажът му вече беше готов, оставаше да прибере вътре само още няколко неща. Свали от стената изрезките от вестници. Тези същите, в които се съобщаваше за бягството на Фрида Клайн и в които беше публикувана нейна стара снимка, използвана и в предишни репортажи. Също и тези за мистериозната героиня, атакувала с детска количка група тинейджери, за да спаси от издевателство бездомен мъж. Това го накара да се усмихне, веднага беше разбрал, че това е тя. Изрезките, в които се съобщаваше за ареста на Франк Манинг по подозрение в убийство. Репортажът, в който беше публикувана снимката на Малкълм Карлсън. Той сложи всички изрезки най-отгоре в куфара си и затвори ципа. На нощното шкафче имаше два ключа, чъп и ел, които прибрава вътрешния джоб на якето си. Веднъж беше успял да прерови чантата на Джозеф и да измъкне ключовете от къщата й, с които той разполагаше. Беше му отнело по-малко от час, за да им направи дубликати при един ключар. Огледа хотелската стая, за да се увери, че нищо не е забравил, после приметна сака с инструментите през едното си рамо, мешката през другото, а в ръката си взе куфара. След това Дин Риф излезе от стаята и затръшна вратата след себе си, подсвирквайки си с уста. Едно. Музеят на кралските принадлежности се намира в лондонската кула и представлява сбирка от 140 церемониални регалии и одежди, носени от английските монарси при коронацията им. Бел. Прев. 2. Става дума за Тънар. Тъхамезвариек, преграда от подвижни елементи, издигната през 1984 година. В коритото на Темза, за да не позволява на високите приливни вълни от Северно море да наводняват Лондон. Бел. Прев. 3. Огромно по размер виенско колело с модерен дизайн, построено на южния бряг на Темза в чест на новото хилядолетие и отворено за посещения през 2000-та година. Бел. Прев. 4. Когнитивната наука е интердисциплинарно научно изследване на съзнанието и функциите на мозъка, както и на поведението на индивида. Основава се на съвместната работа на учени от областта на лингвистиката, психологията, философията, невронауката и антропологията. Бел. Прев. 5. Става дума за Тънар. Нарцистично личностно разстройство, при което индивидът страда от чувство за собствено величие, потребност от възхищение и липса на съчувствие. Бел. Прев. 6. Docklands Light Railway е метро система с автоматизирано управление и минимален брой служители, обслужваща райони от голям Лондон. Открита е през 1987 година. Бел. Прев. 7. Вестник с огромен тираж, който се разпространява безплатно през делничните дни в обществения транспорт и болниците на градовете в Англия, Шотландия и Уелс. Бел. Прев. 8. Невронауката е научното изследване на нервната система. Традиционно разглеждана като част от биологията под името невробиология, днес невронауката е интердисциплинарна наука, сътрудничеща си с области като химията, компютърните науки, инженерната наука, лингвистиката, математиката, медицината, генетиката, биохимията, както и с дисциплини като философията, физиката и психологията. Бел. Прев. 9. Английски поет и англикански проповедник 1572-1631, чието творчество се отличава с голямо многообразие. Бел. Прев. 10. Район в централен Лондон с голям пътен възел и едноименна метростанция. Бел. Прев. 11.
Три небостъргача с модернистичен дизайн в централен Лондон, неофициално наричани така заради формата, която наподобяват. Бел. Прев. 12. Бони и Клайд са двойка американски престъпници, пътували заедно с бандата си из Съединените щати по време на голямата депресия, грабейки и убивайки хора. Стават известни с многобройните си обири на банки, по-малки магазини и бензиностанции. Двамата са издебнати и убити от засада от полицейски служители на 23 май 1934 година. Бел. Прев. 13. Стари богат квартал в съседство с едноименен парк в северозападен Лондон. Бел. Прев. 14. През 2013 година. Във Великобритания е приет законодателен акт, по силата на който наемателите на общински жилища с ниски доходи имат право на финансово подпомагане от държавата при плащане на найма. Това обезщетение се намалява, ако в наетото жилище има една или повече необитавани стаи. Бел. Прев. 15. Стих за живота и смъртта от пиесата на Уилям Шекспир Цимбелин. Бел. Прев. 16. Полицейски колеж, в който се подготвят кадри за лондонската полиция. Бел. Прев.